Веднага, щом приключи напоителния сезон, ще започнем ремонта на стената на Шуменския язовир. Това каза за телевизия Шумен управителя на Шуменския клон на напоителни системи Христо Николов. Знаем за проблема с разместените плочи, но не искаме да източим язовира сега и да се похаби толкова много вода, уточни Николов. Той допълни, че преди 3 години е възникнала същата ситуация с компрометиране на участък от язовирната стена. Плочите и сега ще бъдат повдигнати, ще се възстанови настилката под тях, а също така ще се провери състоянието на бетона, който в момента е под нивото на водата. За ремонта има предвидени средства, допълни още управителят Николов.